Как се стигна до подобно бягство, ще се опитаме да открием причините заедно с адвокат Даниел Стоянов, който в продължение на дълги години работеше в комисията по помилванията. Сега е председател на Асоциация за реинтеграция на осъдени лица. Здравейте! Здравейте! Господин Стоянов, нека да ви попитам, със сигурност сте посещавали многократно Централния софийски затвор. Възможно ли е двама затворници да избягат без помощ отвътре, от приятел, от надзирател? Абсолютно е възможно да избягат, особено ако са си го поставили за цел и един от тях е по-интелигентен, с над средното ниво коефициент на интелигентност. Е, по тази логика почти всеки втори затворник може спокойно да излезе от затвора. Тогава за какво влизат изобщо? Не е така. По тази логика не може всеки втори да излезе. Мисля, че знаете случаите. Ясно е, че вкарването на забранени вещи без помощ от приятел и без надзирател трудно стават. А камо ли да излязат двама затворници? Излизане не ми се вярва, просто надзирател или човек, който работи в системата на охраната в затворите, буквално да си сложи главата, срещу каквито и да пари да вземе, за да помогне на някой да избяга. Добре, Шатката и гватемалеца Мартинес са работили като парнаджи. Нека да влезем малко в тази процедура. Кой разрешава затворниците да работят? Да припомним само, че работата в затвора намалява срока на присъдата. Да, това е вярно. Има си определени правила, кой има възможност и на какъв режим трябва да е, за да може да работи. И в какъв периметър на съответния затвор. Необходимо е да бъде подарена молба от лишение от свобода и съответно комисия специална разрешава. И това става всичко с заповед на съответно началника на затвора. Възможно ли обаче институция, която е извън затворническата администрация, да поиска определен затворник да работи определена длъжност в затвора, на определена длъжност и на определено място? Явно така е станало в конкретния случай. По принцип наблюдаващия прокурор или прокуратурата съответно могат да поискат и да смекчат, бих казал, режима на изтърпяване на наказанието. Това е в техните правомощия. Възможно ли е смекчаване на наказанието за човек, който е осъден за убийство и то с сериозна присъда като срок 20 години? Явно казва се възможно и договорката между прокуратурата и съответното лице е в сила. Показания срещу Байвасо, срещу работа като парнаджия. Абсолютно е възможно. Това, което го гледаме в американските филми, как затворници се договарят срещу показания с прокуратурата, срещу облегчаване на режима, явно вече става и тук. Кажете му обаче как е възможно човек, който няма влязла в сила присъда, т.е. не се нуждае от намаляване на наказанието, какъвто е гватемалеца Мартинес, също да работи? Това вече е въпрос, който надали може да има конкретен отговор, но тук без, бих казал вече, натиск или помощ отвън, също няма как да стане. Има една версия, че примерно лицето е притежавало необходимата професионална квалификация за заемането на тази длъжност, не е имало друг, който да бъде назначен на тази работа и по този повод е назначен като парнаджия. Какво означава да има професионална квалификация за парнаджия? Смисъл за парнаджия е да разбира как се пуска парно, да има най-малкото изкаран курс. Курс? Да. Трябва да има курс за парнаджия или за човек, който курс работи с отоплителни? Курс за квалификационна квалификация, който уреди. Работи с отоплителни инсталации. Да. Казахте, че трябва да има институция и може да има институция, която отвън да каже този Мартинес да работи. А коя би могла да бъде тази институция, която може да окаже натиск? Без въздействие от прокуратурата няма как да стане. Без въздействие от прокуратурата няма как да стане. Възможно ли е директор на Главна дирекция изпълнение на наказанията да промени мястото на изпълнение на тази работа и на тази служебна дейност от затворниците? Еднолично, без да се съобразява с мнението на затворническата администрация? Не. Абсолютно е невъзможно. Няма началник на Главна дирекция изпълнение на наказанията, който еднолично да разпореди лицето Хикс да бъде назначено на тази работа, ако той не отговаря на съответните законови изисквания. Така, без да бъдем като така опътване как се бяга от затвора, но
Колко входа и изхода има Централния Софийски затвор? От колко места двамата затворници биха могли да напуснат без да бъдат заловени? Защото тяхната липса е хваната едва на вечерна проверка. Значи въпросът е, мисля, че не е точно така от колко места. Не мога да ви кажа от колко места могат да напуснат без да бъдат заловени. Има един официален ход, който е на централната сграда, един от страни, който е товарния, и един, който свързва самия комплекс между ареста и затвора. Но те са постоянно охранявани и по принцип там не е възможно да излезе, да избяга затворник. Освен ако не сме склонни да вярваме на съвсем конспиративни теории, че те са били просто изведени от надзиратели. Не, това вече, мисля, че дори теорията на конспирацията не може да го... А възможно ли затворниците да са били улеснени от тази пишна трапеза по повод италианския национален празник, това тържество, което е организирано в рамките на Централния Софийски затвор, разбира се, не в килиите, са се готвили с кариди, но възможно ли тази шумотевица и тази организация на това събитие да са повлияли върху охраната на затворниците? Не, твърдо искам да заявя, че това не е възможно и няма никаква връзка. Самото събитие, където беше организирано, това е в централния корпус на затвора и то не отне, аз лично присъствах на него, и то не отне, как да кажа, извънредни надзиратели, които да присъстват на мястото. Така че който е от надзирателите си е бил на смяна, той си е бил на съответния пост и е трябвало да се изпълнява задълженията. Нещо друго е помогнало. Аз мисля, че тези хора, поне един от тях, много добре са направили сметката. Бягат в предпразничен ден, когато има 6 почивни дни. Предполага се, че всички са настроени празнично. Имаме мероприятие в затвора Шумотевица. В същото време имаме и нов началник на главна дирекция изпълнение на наказанията. И всичко това предполага, как да кажа, едно намаление на вниманието от страна на персонала, пък и на хората, които работят там. И накрая да ми кажете вашата оценка, коя е причината и къде може да се търси пробива в системата. Кой носи отговорност? Не може двама души да излязат. Един е осъден на 20 години, другия с повдигнато обвинение за въоръжен грабеж и просто никой да не понесе отговорност. Кой е виновен за това? За това са виновни всички политици и министра на правосъдието, които управляваха България до момента, тъй като въпреки изричните ни настоявания, че затворите и системата на затворите не е готова да се справи с професионалната престъпност, която ще влиза в затворите в България, не предприеха никакви мерки. А какви мерки е трябвало да предприемат? Възможно най-малко въвеждането на модерна охранителна техника, електронните гривни и подобряване на самите материални условия в затворите. Да се надяваме все пак да не забравяме, че и затворите не са място за почивка, а за място за изтърпяване на наказание. Да, и наказанието не се излежава, а се изтърпява. Добре, благодаря ви за този разговор.